Чувам те, да. Чакай малко. Те на другите не им пречи. Звънкай ми, какво? Сега ще звънна на полицията и ще ви кажа какво ще стане. Ето, отивам на АРЛ. Пичове, писна ми. Не, ще звънна на полицията нарочно, защото от тук нататък ще и викам полиция. Честно ти казвам, аз се чувствам като ако беше мъж, щеше да умре до сега. Аз щех да го оправя. Проблема е, че в момента, каквото и да направя, аз съм... Каквото лошо да се направи, пострадалия ще бъде здравия човек. Чакай малко. 112 е номера, те ще те препратят. Окей. Да не ще им кажеш какъв е случай. Чакай. Звъня. Не ти да звъни. Звъня, не. Сега ще дойдат, ще звънат тук. Нека звънат. Не знаем дали към вас трябва да се обадя, но съседката от долния етаж, която от години тормози целия блок, в момента е пияна, обижда, смисъл, не знам, безредици ли са това, какво е, но вече минават извън от Бог. Да, от София, от София. Да. Еба майко, по-какво и тихо, аз ако съм на него се скачвам от стола, бе. Как се казваше тази, бе? Как се казва? Не пречи много. Ма, тук трябва. Не мога точно да ви кажа в момента името, съвсем го забравих, мисля, аз за друг път съм викал полиция. На около 50 и няколко години тя има, мисля, че проблеми, пие някакви лекарства и пие постоянно. В смисъл, не е луда, влизала е няколко пъти на лечение, но не знам дали има жълта книжка. И това нещо с обиди преди колко години майка им почина. Майка ти умряла, еди какво си тропа, постоянно смущава хората, си освободиха апартаментите покрай нея. Няма никой, който живее около нас в това. Антуанета се казва. Аз не мога стрес да кажа името. И баба ми, защото тя на 70 години вика, не звъни на полицията, викали сме хора, след това не вика на нас, пише подписки до мене, че аз съм е тормозил, че се ме заплашва, защото аз съм 2 метра и реално съм мъж, а тя жена. Нищо не мога да направят, полицейите казват, не мога да направим нищо. Тормозът е системен и реално, когато полицайите дойдат, казват, че нищо не може да се направи. Абсолютно нищо. Тя не може да я изкарат отвътре. Тя млъква и се затваря, спира лампи. Ами да, то не останаха комшии, между другото. Възрастни хора са на нейния етаж и никой не смее да направи нищо. Имам свидетели, между другото, аз съм го записал. Значи, псовните и обидите, особено в петък, като се напие с скандал. Това е постоянно и това е тормоз, който продължава съм на 23 години. Майка ми, която е била бременна с мен, тогава е почнал това нещо. И аз не мога да направя нищо. Тя си е в апартамента с барикадираната врата и до тук. Тя не пуска никой. Мисля, аз съм свалял вратата преди години. Аз го имам и записано, между другото. Мисля, аз го имам записано, то се обиди, се леят. Аз не мога да ходя нормално в апартамента, защото явно тропам. Обаче, тя спира почва. Това е постоянно. Преди пускаше музика, сега... Аз съм 2 метра и в случая, аз като тръгна долу, аз един път съм свалял вратата преди години и ми казаха, че записаха ме там какво беше и казаха, че не мога да направя нищо. Ще се изпата, ако правя нещо, затова звъня, защото това нещо продължава с години. Ами тя е луда. Тя е луда и пие, което е проблем. И майка ми преди 6 години почина. Хубаво, че умре майка ти, баба ми обижда, еди какво си, що си аз, баба ми е възрастна жена и се притеснява. Въпросът е, че те комшии не останаха да правят нещо. Аз мога да направя нещо, но не е това начин. Аз просто затова звъна и не мога да направят вашите колеги нищо, защото аз съм човека, който изпъква, като ме видите. Тая никой не я вижда никога. Тя излиза, влиза, като я видиш навънка, всичко е наредно. В момента аз стримвам. Не знам дали сте запознат с това. Каквото имам 120 човека, които ме гледат в момента. Играя компютърни игри. Това е моята работа. И до сега ги накарах да слушат какво се случва. Аз имам хора с клипчета, свидетели. Това не е човешко. И това е от години. Аз съм на 23, от 10 години я помня. Иначе е бил и преди това. И не знам. Тя живее сама, да. Живее сама. И тя е една от първите заселили се в блока. Комшии ние нямаме, защото мъжа над нас почина, отляво отдясно не живее никой. Хората до нея се изнесоха, другите са възрастни. Българският народ е малко овчи и нищо не прави. Нищо не прави. И това продължава 15 години. Блока не е много стар, така че да, тя е една от първите, които е тук. И това нещо продължава тогава. Просто нещата се влошиха. И ми казаха, че като е такава ненормална, аз само мога да си изпата, ако направя нещо. И това е.
един човек от комшията от 4-ти етаж и беше влизал с вратата. Наскоро той. Пичове, проблема с тая е, че баба ми супер много се притеснява, защото не иска да се нервира. Баба ми може получи удар буквално да умре. Ако викна полиция и станат някакви неща. Ако баба ми не беше такова, щеше да такова. Баба ми просто жената, не знам, с нервите има проблеми и такива всякакви неща просто изкарват извън равновесие. Направо поводявам, пичове. Съм на 23 години, висок съм 2 метра вате и съм влизал в тая врата. Бях по-нисък и по-лек и по-така. В момента мога влезна във вратата и да направя на кайма. Въпросът е, че не мога. Представете си някой да ви тества всеки ден в продължение на 10 години. И вие не мога да направите нищо. Това нещо е всяка моя вечер. Всяка моя вечер, пичове. И го правя заради баба ми, защото баба ми супер много години се занимава с всякаквите прости на семейството ми, пичове. И всяка шива на вечер. Оня ден баба ми пак си изпусна някаква книга на земята. Това нещо се случва всеки ден. Спрях, тръгнах да спирам стрима, то тропа! Остави я, казах ти, че тя ще се изкара от момчето. Значи Митко, кое тук няма да я тъпи. Мълчи си, мълчи. Кой ти тропа, бе? What? Ама не ми тропа, бе. Пичове, искам да... Стига тропа, бе! Спри да тропаш, бе, мате, бе! Спри, бе! Пичове, това е да се... Не, стиг вече! Бате, искам! Остави я, значи ти се... правиш лошо на мен в момента. Аз тебе ще те за... и ще слезна долу. Ще ме затвори. И ще я лежа с години. Да, ще я лежа. Ще лежа един... Аз няма да направя нищо, бе. В момента правим забава на хората, бе. Те я чуват и тя се чува. Искам да кажа само нещо. То предизвиква нарочно. Това не го ли разбираш ти? Не мога да го търпа. Остави. Аз се ядосвам заради тебе. Разбираш ли? Чакай. Не мога повече. Ще припадна заради нея. Защо? Пичове. Вика в банята май. Пичове. Пичове, аз мисля да си изолирам апартамента. На баба си на гроба да тропам. Това е много. Бате, как ще ти танцувам като пукнеш? Ау! На баба ми на гроба. Трепера, пичове. Смисъл, като влезе адреналина, пичове, не знам дали ви се е случвало, но седа и не мога да си стоя с ръцете. Мога да чува стола. Ама копеле, аз съм си вкъщи, бе! Ако иска да чува ти си роднини. Ще направя 24 часа стрим като тая, бай, давай.
Чакай, не се смей. Селяни ли сме, ма? Между другото, ако баба ми не се нервираше, аз можех да й тропам, да й правя китайско лечение с тропане. Китайско умъчение. Да седна и да тропам на равни интервали през целия ден. Тя ще се метне сама. Или да й пускам някакъв suicidal мюзика, врата. Мюзика.